Днешното събитие е всъщност официалния старт на една кампания, която всъщност вече започна от няколко месеца. Знаете, че 2018 година е обявена за Европейска година на културното наследство. И всъщност това е днешната изложба, всъщност представлява така да покажем на широката общественост българска в синтезиран вид това, което правим ние, за да отбележим тази година. В съзнанието на повечето граждани, като кажем културно наследство, като че ли първата асоциация, която правим, е нещо свързано с история, с минало и така нататък. Нашата идея в конкретния случай беше всъщност да покажем тези невидими неща, свързани с културата, с културното следство, т.е. как това, което носим ние, българите, като култура, като обичай, като традиции, всъщност изглежда в очите на другите. И помолихме 27 млади хора, които са граждани на на останалите държави, членки на Европейския съюз, които по една или друга причина живеят и работят вече в България от известно време насам, да разкажат с техни думи как изглеждаме ние в техните очи, какво са запомнили, какво помнят от пребиваването си в България, кое им харесва, кое не им харесва. И в рамките на тази кампания произведахме 28 различни пощенски картички, които се разпространяват безплатно в различните музеи, културни институти в цялата страна. Тук бих искал да така изкажа своята благодарност на Министерството на културата, с което заедно всъщност реализираме тази кампания. И така смятаме, че това е един по-нетрадиционен начин да отбележим Европейската година на културното наследство. Факт е, че една част от тези хора са дошли с едни доста по-различни представи за това какво сме ние, българите, и какво изобщо е България. И в рамките на престоя си тук, някои от тях са повече от 3-4-5 години в България, всъщност те се убеждават, че ние сме едни нормални хора, също като тях. И всъщност тук мога да направя връзката и с девиза, един от девизите на Европейски съюз, е именно един и в многообразието. Ние всички сме различни, с различни възможности, с различен, идваме от различни места, с различно образование, различни традиции, различни обичаи, но всичкото всъщност сме обединени от едно голямо семейство, което е Европейския съюз. Европейската година на културното наследство е най-значимото събитие, посвещавано някога на културното наследство в европейски мащаб. То обединява усилията на всички европейски институции и поставя акцент именно върху важността на културното наследство, като един от онези стимули, които могат да обединят нас в рамките на общото ни европейско семейство. Европейската година на културното наследство е изключително важна инициатива, която на европейско ниво, а и на национално, е свързана с редица събития, които се организират в национален мащаб и в европейски, обединяват усилията на всички заинтересовани страни, неправителствен сектор, публични власти, медии. Изключително важен е акцента, който се поставя и на младите хора и тяхната роля в опазването и популяризирането на културното наследство. За мен това, че Европейската година на културното наследство е един от акцентите, който си поставя Европейския съюз през тази година, е изключително важно, и тук искам да подчертая и ролята на българското председателство, защото ако наблюдавахте процеса на председателството, именно в рамките на нашето председателство бяха приети и заключения, свързани с ролята на културното наследство по инициатива на българската страна. А това означава, че с общи усилия страните членки поставят приоритет върху културното наследство и като припознаването му като стратегически ресурс, на база на който могат да се развиват и всички останали политики и всички в останалите сектори, като икономика, иновации и така нататък. Мисля, че това е принос на
българската държава, който трябва да бъде отчетен, и всички специалисти, които участват в рамките на тези политики, дадаха изключително важна оценка за постигнатото от българското председателство, посветено на политиката за културното наследство. За мен е изключително радващо, че в рамките на Европейската година на културното наследство, именно в България, се проведе и една огромна дискусия с участието на всички заинтересовани страни за това какви да бъдат политиките от тук насетне на европейско ниво, свързани с културното наследство. България за мен е втора родина, да го кажа така. Много добре се чувствам тук, аз вече не нося часовник. Значи, като типична германка, вече не съм германка, значи, вече се българизирах доста добре, мога да кажа. Аз първо говоря за тях, защото те ми мислят за луда, че съм в България. Нали? Те само знаят заради медиите, малко стереотипната България, какво е за тях. И те, когато идват на гости, те са впечатлени и казват, че най-накрая разбират защо съм в България. Вие сте посланника на България в Германия, така ли? Можем да го кажем така, да. Ние тук имаме културен център, The Art Foundation, от 3 години вече. Ние работим с артисти, значи, от всички видове изкуства. Организираме театрални постановки, литературни четения, изложби, значи, концерти. Работим здраво за културата в България. Има страхотни български артисти на световно ниво. Малко е по-трудно за български артист да се осъществява като артист само в България. Това е според мен разликата между Германия и България. Значи, осъзнанието на обществото, на българското общество, че културата е една от най-голямата, от най-важната част в културния живот или в живота в България, това още липсва малко в знанието на българина, според мен. Изключително съм щастлива, че именно като съмишленици заедно тук сме с Оги Златев и използвам случая да благодаря на представителството на Европейската комисия за различния поглед, който ни подарява днес на българското културно наследство през погледа на другите. Да, важно е да се вгледаш в очите на другите, за да можеш да откриеш онова, което в ежедневието ти някак си недовиждаш, подминаваш, не оценяваш, а всъщност то е онова, което те прави различен, уникален, като човек, като нация.